Тюбконтета, мухлю и бухлю избухнаха в нета. Не че завиждам, но малко май-май. Почвам канала и утре в Дубай. Малко съм хахо, филмар по природа. Драма в главата, събсешън за йога. Всички в тубата казват ми скри се. Те на 15, а аз съм на... Съвети се стана, диети стана. В канала на Сана няма измама. Йога по двама, десерт за сметана. YouTube възстана, а то какво стана? 1000 лайка, 1000 лайка, 1000 лайка, 1000 лайка. Добре де, може и само 100. От мама, от тате, от чичо и стрина. Скетчове, стречове, имам си всичко. Търся си спонсор, пишете на лично. Всеки в даска, умай се отрака. Що пък така да не може и кака? Бачкам, тренирам, без да се спирам. Смея се, радвам се, нищо не взимам. Вярвам в звездите, вярвам и в знаци. Не, не съм маги, не сме и близнаци. Късмета ме иска, каръка се киска. Случайност не мисла, чекни ми плейлиста. Ни моя чек, ни моя чек.